Всяка година в страната се раждат около 1800 близнаци. До началото на тази година майките получаваха еднократно от държавата по 200 лева за близнак. Сега вече парите, които се отпускат, са по 600 лева. Месечните помощи са по 37 лева и 50 стотинки. За сравнение, месечна помощ за децата не близнаци е 25 лева. Въпреки тези привилегии, родените преди 2008 година остават без тях. Често казват за близнаците с един удар два заека. Вики и Косио са на годинка и половина. Те не само играят заедно, и плачат, и се хранят, и се разхождат заедно. Проблем е, че понякога спят и по различно време. Двойният свят на децата не свършва до тук. Играчките са като за двама, дрежките, обувките, памперсите и бибероните също. А парите за купуването им не се умножават по две. Майчинството е 300 лева. 220 за едно дете, 300 лева за две деца. Това е. Поне при раждането на близнаците парите от държавата не са били като за дете и половина, а като за две деца. Вики и Косио са получили бонуси от по 200 лева за това, че са се появили на белия свят. Двойната помощ свършва до тук, но двойните проблеми не. Оказва се, че за момента е почти невъзможно Марги да запише момчетата си на ясла. Подала е молби на 3 места още през март, но и отказват. Навсякъде с различен мотив. Препоръчват и да опита отново през септември, а на едното място дори я съветват. След 2 години може да дойдете. И аз казвам, след 2 години децата няма да са за ясла, ще бъдат за детска градина, но това е отговора, който получи. Марги ще трябва да се върне на работа през май, ако успее все пак да прати Вики и Косио на ясла. С детегледачките е трудно, защото момчетата са 2 и се плаща като за 2. С бюрото по труда също е трудно, защото оттам плащат на безработните по 300 лева за гледане на дете, само че при Марги те са 2. За частните детски градини таксата е 855 лева за двете деца. Просто се надявам, че някой ще се смили над нас, защото осъзнах, че всъщност тези предимства, за които говорят, и за тях трябва да се бориш, трябва да ходиш, трябва да се молиш. Това е.